Една бира. Здравейте, приятели, намираме се на плажа пред Сентидо Пеляна Бич. Празнуваме рождения ден на нашия колега Жорж. Ето, показвам ви нашата компания. Една бира изпиваме. Рачето, Жорж. Не, тока ти сказвам. Говорихме за двамата. Искаме бутилката, искаме да се вижда да се снимаме. Так, так, викаме, ти си педерас. Викам, ти си... Искита, искита, Джеймсон. Червено Джони, лау. Че това е на плажа да празнуваш с такава маса. Все едно некои боксова ръкавица ми бърка в газа и отивам и боли мако. И...